издателство започна с идеята да представя книги, да представя света и да споделя света с всички, които го разбират така, както ние го разбираме. Един огромен свят, в който има място за всички, в който всеки е добре дошъл, в който няма граници, в който мъжеството, честта, това да си приключенец, да си следовател, да търсиш и да откриваш е най-нормалното нещо, нещо, което се случва в ежедневието на всички нас. И за това наистина много се вълнуваме, че именно ние, издателство Вагон, имахме честта да се докоснем до Боян, да се докоснем до неговия живот, до това, което той прави и най-вече до това, че той е една изключително вдъхновяваща, изключително мотивираща, изключително силна личност. Ние се гордеем с това, че сме част от неговия свят. Благодаря ви още веднъж за присъствието. Когато чуете изречението, че някой няма нужда от представяне, обикновено то е последвано от серия от изречения, с които го представяме. В този случай ще ви спестя това. Думата има доктор Педагог. Уважаеми господин председател на Българската академия на науките, ваше величество, уважаеми присъстващи, драги колеги, приятели и почитатели на Боян Петров, тая зала никога не е била толкова пълна. Виждали сме я вече повече от 50, повече от 60 години и сме. В нея е имало представяне на много най-разнообразни книги. Но такова чудо, като тази вечер, просто аз не си спомням. Трябваше да има три пъти по-голяма зала и тя ще да се напълни. Колеги, вече се казаха повечето неща, какво да ви разправим повече. Боян Петров за много хора вече е една икона. Далечна от друг свят, както са и някои други българи. За нас той е колегата и приятеля от съседната стая, който израсна пред очите ни като зоолог, като пещерняк, като природозащитник, но той изтърча много-много нагоре. Книгата му е първите 7, разбира се, алюзията е първите 7 години, естествено. Може да нарече първите 8, тъй като той вече е печел 8 хилядника, но първите 7 това са половината от 14-те, нали, първо. И второ, те дават малко алюзия за добрата подготовка, която той получил като малък от своите семейство. Защото без това човек не може да израсне като такава цялостна личност. Книгата не е само учебник по изкачване на 8 хилядници. Книгата е учебник по мъжество, учебник по целенасочена работа и по преодоляване на редица пречки, какви ли не, които имаше Боян до сега да преодолява, той си ги знае. И здравословни, и всякакви катастрофи, и какво ли не, мина през всичко, сега се стяга за някои върхове. Аз трябва да кажа между другото, че той малко обезцени тия върхове с това, че кача по тмина на сезон. Защото хората почва да си мислят, това да е много лесна работа, щом като за един сезон по 3 от най-тежките и най-страхотни върхове в света изкачва. Разбира се, той си знае как прави това, но факта, че един Райнхол Меснер го поздрави за това, което направи, показва, че това вече прави впечатление в най-високите кръгове на световния алпинизъм. Ние, по-старото поколение, си спомняме времето, когато се качаха първите 8 хилядици. А на Курна през 50-та година, Еверест през 53-та, К2 през 54-та и така натък. През 50-те години ние бяхме ученици, студенти и следехме какво става и след няколко години получихме в руски превод, разбира се, първите описания на тия изкачвания. Страхотни герои, които са останали в историята. Имаме и българи такива,
но такъв като Боян, май до сега нямаме. Върховете не са станали по-ниски. Само е верес с няколко милиметра сега при възвесението става по-нисък, но останалите върхове са все така стълховичи. Може сегашното поколение алпинисти да има по-тъпли дрехи, обувки, по-яки въжета и прочее. Но тези върхове с техните 1000, 2000, 3000, 4000 метра стени ледени, си искат също невероятни качества, каквито се искали по времето на Мелари, по времето на другите велики алпинисти по-нататък. Повечето неща бяха казани до сега, но аз искам да кажа нещо друго. Че Боян Петров е човек, който е страшно необходим на България в момента. Защото нашата страна, в която хленчът е станал национален спорт, и всички медии и политици и други подобни непрекъснато ни обещават, че ние сме на последно място по всичко, на първо място по всички лоши неща, на последно място по всички добри неща и че за нищо не ставаме и трябва да чакаме от началниците инструкции. Вижда се обаче, че има българи, които не са заминали тук са в България и работят за славата на България. Те не са много, но тези хора ние трябва да пазим като зеницата на окото си. Трябва да ги славим, а не да ги блъскаме с коли по Кресненския проход. Значи тези хора просто са стълбовете, на които се крепи съвременната наша нация. Това са примера за много и много млади хора, както ехаме тук, се дошли хора, които един ден и да настанат като него, те следват неговия пример. Ние трябва, разбира се, да пазим и да обичаме тези хора. Few more words for the first several rows. Dear friends of Bulgaria, friends of the mountains, friends of Boyan Petrov, thank you that you honor it with your presence, our meeting here, and we have shown that not only politics but also the exploits, the mountains, all these things are what matters. Your Excellency, Ambassador of Pakistan, thank you for your excellent speech, which told us so much. And I would say that our National History, National Museum of Natural History, is welcoming you and will be always to your help for knowing better Bulgaria, knowing better the remarkable people working in it. To Боян Петров, I will say, честит рожден ден утре, happy birthday, and be always like you are, because he's now waiting for a few eggs to pass and to go to Everest, and don't say that Everest is nothing, everybody is going there, K2A is simple thing, Nanga Parbat is simple thing, because all these things are real exploits and we appreciate them very, very much. Thank you, Боян, and thank you, all of you. Госпожи и господа, Боян Петров. За да разведем
постановката ще направя един бърз преглед какво написах в тази книга, какво има в нея. След което ще влезем навън като дишаме, че какво ще ви в книгата, разбира се, има описанията на моите първи 7-8 хилядника, но още 13 други върха, които са по-високо 5 хиляди метра. Как си трябваше да тегла границата, по къде да разказвам, колко надолу, колко нагоре. И видях, че тия, които са над 5 хиляди метра, са достатъчно, така че 280 страница от книгата да не мога да ги събере. Книгата ще ви разведа и са върхове на 5 континента. Различни географии, различни области на Земята. Места, на които една част от залата сигурно си ходила, но други още не е отишла. Надявам да отиде. Разказвам за това как тренирам. Като родом от квартал Княшево, планината ми е задния двор. И винаги излизането, аз на практика съм на планината, така че два пъти седмично съм явно да правя тренировка, която да ме подготви така, че да завладявам и 8 хилядниците. Душа с някакво 1400 метра увръхчване. Разказвам за това как, какви са стойностите на тренировките ми. Едно да се чувстваш силен, едно е цифрите да го покажат, че съм подготвен. Показвам как избирам екипировката. Не съм роб на някаква марка, меря всичко по себе си и това, което ми стане на мен най-добре, с него тръгвам. Преди това тук го тествам, разбира се, никога не отивам с тествана екипировка на Висока планина. Една от най-важните задачи пред всяка експедиция е как планирам всичко, защото там забравя ли нещо, няма откъде да го купа, няма откъде да го намеря. Затова съвременния алпинист всъщност е една екселска таблица, където всичко е написано от край до край. Част от таблицата ще намерите в книгата. Разказвам какъв живота в базовите лагери. Виждате един малък лагер под северната страна на Анапурна, където прекарахме над 50 дни. Всеки един всъщност върхове по подобен начин се развива. Разказвам и живота какъв не е. Е такъв.